Вашите аплодисменти и за господин Иван Лебанов, кмет на община Велинград. Заповядайте, господин Лебанов. Вашите аплодисменти и за Роси Стоицова, главен организатор на този чудесен фестивал. Уважаеми гости, скъпи съграждани, за мен е чест и удоволствие да бъда пак с вас тук на централния площад Николай Гюров, а именно за една от най-важните, най-масовите и вече традиционна проява. А това е фолклорен танцов фестивал "Гроб призора" и много ми харесва сентенцията: вода се лее, прелива, хоро се вие, извива. Искам да благодаря на госпожа Стоицова за нейния дух и неуморимост, и тази проява е вече факт и една от най-добрите масови прояви на територията на община Велинград. Благодаря на всички участници. Благодаря за това, че което вие вършите. Пазиме едно свещено нещо, а това е пазиме нашата родина България. Иначе с ритмите, с песните, с танците, това е нашата България. Благодаря на всички за участието. Уважаеми госпожи и господа, скъпи приятели, величавата сила на планинската природа на град Велинград може да култивира велико чувство на наслаждение, вдъхновение и благоговение от човека. Скъпи участници на третият фолклорен танцов фестивал "Хоро при извора", мили приятели, сърдечни благодарности към всички вас за това, че към величавата сила на нашата природа вие добавихте и чувството за красота и хармония. Бъдете благословени! Госпожа Росица Стоицова. Благодаря ви, че за трета година поредна за някой от вас дойдохте в нашия град, споделихте нашия празник, направихте нашите културни празници по-български. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви за изживяването, което поднесахте на гостите и на гражданите на нашия прекрасен град. Днес той беше изключителен благодарение на вас. Благодаря на вашите ръководители. Аплодисменти за тях. Че са ви подготвили, че са ви събрали и са ви обединили от една идея, българска идея. Останете такива, не се промените, ставайте повече, да ставаме повече. Не случайно грамотите на нашия фолклорен фестивал не просто за участие. Грамотата, която ние ви даваме от сърце, която ви даваме, се казва за принос в опазване на българския танцов фолклор. Защото реално все факт е, че така тези фестивали и клубове по този начин опазват българския танцов фолклор. Днес ние сме ви подготвили един подарък от Велинград, от клуба, да тръгва с българското знаме. Днес ние ви подаряваме на всеки клуб по едно българско знаме. Искам да благодаря на хората, които ни помагат вече трета година, които ни се довериха. Първата година, така, не знаейки какво ще направим, не знаейки, що е то фолклорен фестивал. Довериха ни се и рамо до рамо, заедно, днес ние направихме и третото издание на фестивала. Това е община Велинград, в лицето на кмета, в лицето на отдел култура и всички, които ни помагаха и бяха редом с нас. Искам да благодаря и на нашите спонсори,
които надявам се всички опитахте. Страхотни вкусоти. Това е фирма Премиера 257 ОД, които са водещи в производството на сладкарски изделия и притежават търговската марка Трим. Искам от ваше име да благодаря и едни силни аплодисменти за нашия водещ трета поредна година. Изключителен! Иван Гергев за трета година е с нас и води стегнато, невероятно нашия фестивал. Няма да се разделяме скоро с него. Аплодисменти! Сега искаме общината и фестивала да ви поднесеме грамоти, да поднесеме нашите подаръци. За днес ще се разделим с едно хубаво хоро, а вие заповядайте и утре от 10 часа в парк Клептуза, защото там ще разучим едно ново хоро. Заповядайте всички, 10 часа, парк Клептуза.